Хора, днес ще влизаме в тази изоставена сграда. Много е хубава, знам. Направо е така. В входа ще си имам като... Мърдай, че... Еми, тук ходим по малко лош път. На вакансията, кога ми звънна и с това. Най-цялото да няма. Така. Айде, аз съм почнал преди много време. Чейте поне светкавицата да пуснеш, ще спръза. Он ли? То справя хоца. Пах ти смърделото тук. Давай да настъпиш пак колелото. Махни, че може на... Добре. Така. Чай, че да не снимам само от това. Да снимаш колелото. Да. Това последно най-важното. Тук. Бахти му, тук трябваше да минаваме точно. Така. Ето. Да, точно за това.